най-много хора се тълпяха около концептуалната разработка Vision RS, за която се говори, че е предвестник на новото поколение на модела Rapid. Петвратия хетчбек има черна решетка пред радиатора, кристално лого на марката върху капака, L-образни светодиодни фарове от бохемско стъкло, тънки огледала за обратно виждане с карбонови корпуси, подвижни дръжки за отваряне на вратите, карбонов спойлер отзад, светещ надпис Шкода на петата врата и специално създадени за модела 20-солови джанти с стъклена емблема на марката в средата. Концептът е дълъг 4356 мм, широк 1810 мм и висок 1431 мм. Между осието е 2650 мм. Багажникът има обем 430 литра. В салона на Skoda Vision RS има множество декоративни елементи от стъкло и карбон, а мултимедията Amazon Alexa е с гласово управление. Задвижването на Skoda Vision RS става от хибриден агрегат, съставен от 1,5 литров TSI с мощност 150 конски сили и монтиран между него и 6-степенната роботизирана трансмисия с два съединителя електромотор с мощност 102 конски сили. Общата мощност от 245 конски сили осигурява ускоряване от 0 до 100 за 7,1 секунди и достигане на максимална скорост 210 км в час. Литиево-ионните акумулаторни батерии с капацитет 13 кВт-часа гарантира преход само с електричество до 70 км. Времето за зареждането им от обикновената електрическа мрежа е едва 2 часа и половина.